Библията в Лука 13, стих от 10 до 13 казва, че в събота Исус получаваше в една от синагогите. Там имаше прегърбена жена, която от 18 години не можеше да се изправи, защото в нея беше се вселил зъл дух. Когато я видя, Исус я повика при себе си и каза: «Жено, освободена си от недъга си!» После положи ръцете си върху нея и тя веднага се изправи и започна да слави Бога. Библията казва, че тя е била наведена и не е могла да се изправи изобщо. Това означава, че тази жена не е могла да погледне небето. Не е могла да види усмивките по лицата на хората. Дори не е могла да бъде прегърната както трябва. И аз вярвам, че нейното физическо състояние е символично за някои хора. Някой, който може да не е в състояние да мечтае. Някой, който се оглежда и търси човек, който да го обгрижва, но не може да го намери. Но най-прекрасното нещо в това кратко разглеждане на Божието Слово за мен е фактът, че Исус каза: «Жено, освободена си от недъга си!» Не е ли Исус онзи, който е положил ръце върху нея и тя беше излекувана? Особено ме трогнаха следните думи в този пасаж. Исус я видя. Бог я видя. Истинската любов я видя. Царът на царете я видя. И това е словото, с което имам да ви насърча днес. Исус те вижда. Бог те вижда. Може би си толкова прегърбен в ума си, в духът си и в душата си, че не можеш да видиш светлината, че не можеш да видиш никой да ти се усмихва. Но Исус Христос те вижда. Той ти се усмихва. Може да сте наведени и да не можете да погледнете нагоре и да видите небето и да мечтаете. Но всичко, което трябва да знаете, е, че Исус те вижда. Точно там, където си. Той вижда всичко. Вижда болката ти. Той вижда факта, че се чувствате изолирани от близките си. Той вижда, че се чувствате отхвърлени и изоставени. Той вижда всичко. Фактът, че се чувствате съкрушени. Фактът, че чувствате тежест, като че ли един тон тухли е стоварен върху вас. И точно както казва Библията в стих 13, след това той положи ръце върху нея и тя веднага се изправи и прослави Бог. Аз вярвам, че Исус Христос вижда нуждата ти. Той ще те прегърне. Той ще те изправи на крака. Той ще покаже любовта си към теб. Така че да разберете, че всичко, което прави, е за ваше добро. Сега нека се молим. Благодарим ти за Словото ти, Боже. Благодарим ти за Словото ти, което ни повдига и насърчава. Татко, моля те в съгласие с всички, които слушат. Виж ни, Господарю, хвърли поглед върху нас. Нека погледът ти да бъде фиксиран върху нас, върху живота ни, върху хората, които слушат в момента и се нуждаят да ги докоснеш. Виж ги, Боже, виж вярата им, желанието им, виж техните нужди. Прославям те, Боже, защото си Бог, който вижда отвъд завесата, отвъд преградата, която поставихме. Ти си Бог, който вижда право в нашите души. Моля се и купнея за твоя поглед в живота ми, над семейството ми, защото за разлика от човешкото око, ти ме виждаш, Исусе. Когато ме погледнеш от трона си, виждаш всичко в сърцето ми. Виждаш всичките мои проблеми и болки. Виждаш моите борби. Виждаш най-съкровенните неща в мен. И аз съм благодарен, защото само ти можеш да ме възстановиш. Само твоят поглед може да премахне всички мои неприятности, болки и тежести. И изговарям благословения през целият ми живот, описани в числа 6 глава, 24 до 26 стих. Господ да ме благослови и да ме пази. Господ да осияе с лицето си над мен и да ми покаже милост. Господ да издигне лицето си над мен и да ми даде мир.
Нека това да бъде реалност в живота ми и лицето ти да осияе над мен денем и нощем. Нека лицето ти да бъде с мен всеки ден и ми дай мир. Желая очите ти да бъдат върху мен, защото са изпълнени с милост и безусловна любов. Искам да бъда в твоята прегръдка, Исусе, защото твоята прегръдка ще ми помогне да се справя с всичко. Искам да бъда в твоите любящи обятия. И както се казва в Псалом 40, 2 стих, и ме изведе от гибелната яма, от тинята и кълта, и постави на скала краката ми и утвърди стъпките ми. Само твоите ръце могат да ме издигнат и да стоя във вяра и в смелост. В прегръдката ти аз вече няма да съм наведен и да гъдам надолу в отчаяние, но сега вече съм изправен и мога да кажа, изцелен съм. В прегръдката ти мога да се отръка от силата на лукавия. В прегръдката ти има сигурност и надежда. В прегръдката ти мога да свидетелствам за добротата ти. Благодаря ти, Исусе, че когато съм уморен, мога да дойда при теб. Благодаря ти за твоята нежност. Когато товарът е голям, мога да намеря облекчение при теб. Осъзнах, татко, че това е единственият начин, за да живея и да бъда в твоята прегръдка. Ще стоя в твоята любов, Исусе. Любов, която е безусловна и чиста. И когато съм в твоята прегръдка, ще бъда освободен от робство и ще бъда свободен от това да се опитвам да правя всичко сам. Всичките ми товари вече ги няма, защото ги предадох на теб. Вече няма да се притеснявам и тревожа за моите проблеми, защото ти си този, който ги разрешаваш. Твоята любов покрива всичко. Твоята любов възстановява разбитите сърца. Така че аз прославям името ти, Исусе. Ще те хваля винаги, защото вярвам, че погледът ти е върху мен. Спасяваш ме и никога няма да ме изоставиш. Ти си всичко, от което се нуждая. Твоето слово, Господи, казва: ще възхвалявам името на Бог с песен, а аз ще прибавя и с благодарност. Толкова съм благодарен за любовта ти, Боже. Ти знаеш всичко за мен, всичките ми недостатъци и всичките ми грешки, но все пак ти отиде на кръста заради мен, отваряйки ми път към вечния живот. Благодаря ти за всичко, Исусе. Дори ако всичките ми приятели ме напуснаха и ме предадоха. Благодаря ти, Господи. Благославям твоето свято име. Амин.